Здравейте, потребители на VBOX. Днес ще ви покажа още един готин трик. Той ни трябва вале и го видях в YouTube, се казва валето полица или нещо подобно. И сега ще покажа трикът. Така. Оставяме валето настрани. И в една купчинка изброим 15 карти. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Добре, сега в втора купчинка изброяме също 15 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Така, от тази купчинка, която остана, зрителят трябва да си избере една карта. В случая аз ще ви избера ето картата. Ще отделя, ще я видите. Така, ще оставя ето тук. И това вече не ни е нужно. Тази част от тестето. Така. Имаме избрана карта и полицай. Ето ще ги сложа. Сега, тези двете тестета трябва да ги разделим на две произволни части. Т.е. всяко по една, така по един път да го цепим. Тук и ето тук. Така. На този, който прави трика, той си държи своята карта и вие му казвате да си избере в коя от купчинки да си сложи тази или тази. И примерно да кажем, ще сложи тук. Той слага тук картата. И взимате валето и му го давате. И му казвате да го сложи в една от тези двете. Тук или тук. Да кажем, той слага тук. След това тази купчинка слагате тук. Тази купчинка тук. И това го слагаме отгоре. Така. Какво правим с това тесте? Разделяме го на лява и дясна купчина. От там където отиде валето, продължаваме по същия начин. Така. Ето така. От ляво и дясно. Ето тук дойде валето. Значи с тази купчинка ще продължим да правим ето това нещо. Така. Това не ни е нужно. С това го отделяме. Ето тук е валето. И продължаваме така. Тази я махам, защото тук не е валето. Ето го. И пак продължаваме. Махаме тук. И ето го валето. Така. И валето е намерило своя нарушител и то е петица купа. Това беше от мен. Надявам се да я харесал трика. До скоро чуване.